Ехо, здравейте, приятели! Ето ме след кратка пауза. Извинявам се за това, че ме нямаше известно време, но знаете, край на учебната година, начало на лятото, трябва да се организират летните месеци, къде, какво ще се прави, децата как ще се забавляват. Ние също имаме нужда от забавление. Предполагам, че това са мислите, които минават и през вашите глави. Желая ви успех във всичко, което сте планували за лятото. Аз горе-долу приключих с неща и вече се успокоих и мога спокойно така да седна и да си говорим за хубави неща с вас. Днешната тема е за продуктите за лице, кремовете за лице, които аз използвам. Много благодаря на всички, които пожелаха да разберат как се грижа аз за лицето си. Не смятам, че правя нещо кой знае какво, но при всички положения ще ви бъде полезно да чуете. Може да ви дойде някаква идея. Много се чудех какво точно да ви кажа. Споделяла съм ви в предишни филмчета, че много късно започнах да се грижа за кожата си. Надявам се децата си да ги възпитам да не правят тая грешка. Аз започнах след 38, а след 35-38, когато вече почнах да виждам тук, че нещо се случва, което не ми харесва. И всъщност сега съжалявам. Сега, след като толкова много съм изчела, разбирам, че не може да не дадеш храна на кожата. Не може да не дадеш храна на кожата, а да искаш тя да е добре. Трябва да й даваме най-добрите грижи, така както ние искаме да се храним по най-добрия начин. Но пробвах всякакви кремове. Близките ми приятелки знаят, че купувах кремове, които после използваха те, тъй като не пасват на моята изключително мазна кожа. Помогна ми много обаче моята прелесна приятелка Златина. Благодаря ти много, миличка, че те има, целувам те, която ми каза вълшебните думички, името Estee Lauder. Откакто тя ми каза за Estee Lauder и ми препоръча няколко продукта, за мене това е най-страхотното нещо, най-хубавите продукти, поне които аз съм ползвала на света. Просто кремовете на Estee Lauder наистина са невероятни и наистина работят. Започвам с любимия ми серум Идеалист, който е прелестен, освен че свива порите. През лятото дори можете да си позволите да сте само по него. Много така приятно, много приятно е върху лицето, когато го сложите и то ви благодари, така сияеки, дето се казва. Действително свива порите и как го разбрах, ще се смеете много, но слагам си, гримирам се и по някое време искам да си почиста някое друго косъмче. Хора, не мога да си почистя косъмчетата, тъй като съм сложила Идеалиста и то е свил порите. И няма как да измъкна косъмчетата и се чуда какво става. След което вече... Ох! Така че Идеалиста е нещо, което е много любимо. Имах късмета да ползвам и Перфекциониста. Това е другия серум на Estee Lauder. Може би има и други ден, но това е другия серум, който аз съм ползвала. Той беше за вечер, за през нощта. И... просто, ако имам пари, наистина, ако мога да си позволя, ще си купя Перфекциониста. Ще нахраня кожата ми през нощта да спи и да ме благославя с Перфекциониста. Някъде съм затрила шишенцето, съжалявам, че не мога да ви го покажа. Всъщност тези кремове приключиха миналото лято, но нямам възможност нови да си купа. Сега се надявам, тъй като имам пътуване до Гърция и задържам... надявам се сега, като отида в Гърция някъде да ги намеря на хубави цени, нещо по-евтиничко, защото знаете, при нас е наистина много трудно да се намери тази свестна козметика,
на някакви промоционални цени. Иначе съм абонирана за сайта на Estée Lauder, правят страхотни промоции, не само в сайта ми, в американските сайтове за козметика, правят уникални промоции на Estée Lauder, както и мачи в английските. House of Fraser, всъщност не знам дали е английски, мисля, че е английски, нямам идея. Така или иначе, в момента, в който видите някаква промоция и си казвате, ей, супер, тая прелест ще я взема на половин цена, се оказва, че не доставят до България. И, за съжаление, единствената ни възможност е да си ги купим от тук или това, което ще пробвам аз, да си ги купа от Гърция, да но стискайте палци да има някакво намаление и да мога да си взема. Идеалиста-перфекциониста казахме, за около очния контур ето тази прелест ползвах, която наистина сериозно работи. Просто работи, ти виждаш така как този крем работи. Когато Златина ми обещаваше такива резултати, наистина не ми се вярваше. Но факт, Revitalizing Supreme, мисля, че са цяла серия. Има и за дневен крем, и нощен майче има. На мен ми препоръчаха в бутика на Estée Lauder, ми препоръчаха този за околоочния контур от тази серия. Ако някой мъж ме попита какво да купя на жена ми, така че да й направя най-хубавия подарък, аз бих му казала, купи и крем на Estée Lauder. Така, стига с Estée Lauder до тук. Продължавам с това, което много-много харесвам за лятото и което ползвах миналото лято и наистина е супер яко. Това е на Clinique Super Defense SPF 20. Прекрасен е крема, не позволява да се образуват тъмни петна по кожата на моята възраст вече. Свърши ми, отива за едно лято, отива естествено хубаво намазване, така че съм запланувала да си купя нов, но както вече казах, да не се повтарям за 20 път, надявам се като отида в Гърция да го намеря на по-добра цена от това, което видях тук, мисля, че беше 59 лева. За 50 мл. Но наистина е супер. Също така, част от тази серия Super Defense е този CC крем, който съм си купила. Той също е с SPF 30. И е прекрасен, много хубаво се така пасва на кожата. Предпазва, разбира се, но за момента ми е тъмен. Затова съм решила да си взема този, който си е кремчето, нали, без коректор в него, както е този, но този е наистина невероятен. Много хубав. Ето, той имаше, него го взех на промоция, взех го за 40 лева в DBNAMS в Мол България, България Мол. Имаше много хубаво намаление, ако не се лъжа, 20% от цената. И беше много мило. Там наистина правят винаги чудесни промоции в DBNAMS на козметиката, която предлагат. Супер! Браво на тях! Клиник. Това е. С Клиник. Какво слагам на млади момичета или на себе си, когато имам нужда преди грим, просто да увлажня кожата, без да очаквам нещо, кой знае какво. Просто за да ми е по-траен грима, да си сложа някакъв приготвила съм и едно много хубаво кремче на Neutrogena. Neutrogena, не знам точно как се произнася, но за съжаление и на Neutrogena нямаме цялата серия от продукти, те имат също супер много хубави продукти за лице. Аз това кремче и още нещо за почистване си ги взимам от аптека Remedium, ги има. Мисля, че струва 9 лева и това е прелестно за млада кожа. Слагам го на голямата ми дъщеря или когато аз
имам нужда да сложа просто хидратиращ крем на лицето, без да очаквам нещо от него, защото веднага след това ще се гримирам и просто бих искала да ми помогне гримът ми да бъде по-дълготраен. Което си е просто едно хидратиращо кремче без мазнини, така пише. Хидратира, омекотява и изравнява тона на кожата. Много е чудесно, 9 лева. Ще ме питате какво ползвам в момента. В момента ползвам Нивея с идеята и голямото ми желание да си взема от Гърция това, което ми е нужно. Този анти-ейдж околоочен контур с колаген, съвсем приличен, и за през нощта нощен крем анти-ейдж. Нормално, но за закърпване на положението става, разбира се, мечтата, знаете коя ми е, Ести Лаудер. От момиче проблемът ми е, че съм с много мазна кожа и това винаги ме е карало да смятам, че нямам нужда от крем. Може би, дано не звучи като оправдание, но може би това е причината толкова късно да започна да ползвам крем за лице. Но във връзка с моята ужасно мазна кожа, искам да ви кажа, че нещо много интересно научих миналата година от влогърката Тати. Ако я проследите в YouTube, тя е голяма сладорана, невероятна е. Която направи едно филмче, в което много хубаво обясни, че това, че някои от нас жените сме с мазна кожа, не означава, че трябва да бягаме като дявол от тамян от сухото олио, което знаете в момента сухо олио за лице или за тяло е нещо, което е много модерно, защото съдържа много полезни вещества. И нейното клипче ме мотивира да си купя на Palmers, пак от Debenhams магазина, който е в България Мол. Още не знаех, че имат сайта Palmers, вече съм ги знам, че имат и сайт. И ги следя. Купих си от Debenhams това олио за лице, терапия за кожата на лицето, което е с масло от какао и с витамин Е. И по нейната препоръка, всяка вечер, вместо серум и крем, си слагах това сухо олио. Разбира се, не може вечер да се сложи само олиото. Трябва отгоре да се сложи някакъв хидратиращ крем. Аз слагах през зимата най-обикновения крем на Нивея, тъй като го разполагах с него и го слагах така, че да помогне на това сухо олио да повлияе добре на лицето ми. И беше окей, беше окей. Наистина, наистина от мой опит вече установих, че това, че сме с мазна кожа, жените с мазна кожа, не означава, че не можем да ползваме продукти, които са тип сухолио. През зимата за околоочния контур ползвах този крем на Елизабет Арден, който го открих на летището в фришопа и реших да си го взема, който е на Елизабет Арден. Ceramide Plump Perfect Ultra Lift and Firm Eye Cream с SPF 15. Много хубаво кремче също. Доволна съм. От всичките съм доволна, но Ести Лаудер си е Ести Лаудер. Освен това, тази зима имах огромния късмет да тествам продуктите за лице на Криолан. Знаете, Криолан е професионална козметика за телевизия, за театър, за филми и освен декоративна козметика за тези цели, имат и кремове. Дадоха ми да тествам за околоочния контур и другия, който е колаген, с колаген крема, беше жесток, супер тлъсти. Просто кожата ми благодареше. Много ми харесаха и двата крема на Криолан. Просто и на тях цените не са им
не са им ниски, те си държат цена, държат си ниво, но от друга страна 60-80 лева за крем за около очите, ако ще дам, аз по-скоро ще дам още малко и ще си взема на Estee Lauder. Така разсъждавам аз. Но бяха наистина чудесни и за този крема колагеновия, той беше нощен крем и наистина беше страхотен. Знам, тано не е клюка, но знам, че и Лили Иванова ползва кремовете за лице на Криолан. Така че заповядайте в магазина на Криолан в София да се поинтересувате повече, ако ви е интересно. Последно, накрая, за да не стане много дълго, Боже, става супер дълго. Накрая искам да спомена само, бързо-бързо да спомена само за кремчетата, които са прелесни за лятото. Знаете за това, което ползвам в момента с SPF 50 на Биодерма. Мега мазен ми е. Много издържам, защото все пак явно не може всички хубавини на едно место. Хем да те предпазва от слънцето, хем да не ти е мазно, нали? Тъй като ви казвам, много мазен ми идва, затова съм решила да си взема на клиник Super Defense SPF 20. А пък тези бижута, сладки, ги препоръчвам на всеки, който иска да си вземе нещо, което е и оцветено с телесен цвят, така че да BB крема Nude Magic на L'Oreal е прекрасен, зимата го ползвах през деня, той има матиращ ефект, много е прекрасен този, мисля, че струваше 26 лева. Този сладур на Biotin CC крем с SPF 20 си го купих зимата, като бях на Банско на ски. Не, че карах ски, но просто, нали, трябваше да си защитя лицето. И между другото, за цената 3-4 лева или колко струва там, е съвсем приличен на Biotin. И последно, но не на последно място, на Maybelline BB Dream Fresh BB крем. Много, много прекрасен е, особено за млади кожи, за по-млади момичета, много е хубав. Иначе аз, когато имам тен, ще си използвам този на клиник, който успях да се здобия с него. И така, понеже виждам, че сме към финала, благодаря ви много, надявам се, че съм ви полезна. Ако нещо искате повече да изкоментираме, моля, дайте ми знак. И може би като се върна от Гърция ще ви покажа точно, дано стискайте палци да мога нещо да си взема на Estee Lauder и дано да има промоции, стискайте ми палци и когато се върна ще направя едно ново клипче, ако имам нови попълнения. Чао и до скоро!